und Verbesserung des Waste Managements. С цел запазване, разбира се, биоразнообразието на региона и честотата на, на водите и на земята. Zwecks Biovielfalt der Region aufzubewahren und die Sauberkeit und die, der Umweltschutz. И тук минаваме към изключително важен приоритет за България, именно приоритета за възстановяване и поддържане качеството на водите. Und da die vierte extrem wichtige Priorität, das ist die Qualität der, der, des Gewässers. Където имаме изключително тежката задача в рамките на следващите години да изградиме над 124 много големи като инвестиция съоръжения за пречистване на питейни и отпадъчни води. Wo wir die Aufgabe haben in den nächsten paar Jahren 124 Kläranlagen und zwar ziemlich große Kläranlagen aufzubauen. За агломерации над 10 000 еквивалент жители. Auch für Wohngemeinschaften von über 10.000 Einwohner. И над 400 съоръжения за по-малките агломерации. Und über 400 Installationen für die kleineren Orte. Това е едно изключително предизвикателство за нас. От една страна в рамките на кратките срокове и от друга страна в рамките на eine große Herausforderung, weil осигуряване на добра технология, ресурс за реализацията. Fristen sehr knapp sind und auch die Mittel auch ziemlich knapp sind. Следващия приоритет е постигане на успеха чрез прилагане на знания и иновации. Това е една тема, която е малко развита към настоящия момент, но към която изключително фокусираме своето внимание и приоритет за нейното развитие. Die nächste Priorität ist Erfolg erreichen durch Kenntnis, Know-how und Innovationen. Тук наистина бихме искали да по-активно да развием своето участие в Дунавския научен фонд. Hier wollen wir uns sehr aktiv an den Donau Wissensfonds beteiligen. И разширяване на транснационалния академичен изследователски и научен обмен. Und Erweiterung des transnationalen Forschungs- und akademischen Austausch. По отношение на следващия приоритет, той също е изключително важен за България, а именно подкрепа на конкурентоспособността и по-конкретно в областта на информационното общество. Die nächste Priorität ist extrem wichtig für Bulgarien, das ist Verbesserung der Wettbewerbsfähigkeit in einem Informationsgesellschaft. И тук именно виждаме, бих казал, голяма ниша за развитие именно на публично-частното партньорство в процеса на изграждане на индустриални и технологични паркове и опита на Австрия. Hier ist für uns sehr wichtig, informationstechnologischen Parks zu, aufzubauen in öffentlich-rechtlichen Beteiligungen. Und auch hier ist die, die Erfahrung von Österreich sehr wichtig für uns. Включително и, разбира се, транспортно-логистични и панирни центрове в цялото поречие на транспорт, логистик и месе геленде in den ganzen region und in den ganzen Donau entlang. Разбира се, не на последно място включваме социалното включване, не само като развитие на човешки капитал и гледна точка на образование и качеството на образованието. Nicht zuletzt ist der human capital wichtig, die soziale, die sozialen Themen und die Qualität der, der Ausbildung. Но тук основно също слагаме много важен приоритет и социалното включване на ромски и други малцинствени групи. Eine Priorität ist die Roma Gruppen oder andere Minderheiten einzubeziehen. Тъй като над 80% от населението, включващо ромски и малцинствени групи, наистина живее по протежението и по поречието на Weil über 80% der Minderheiten und der Romas leben wirklich an den Donau entlang. Една изключително важна и много приоритетна тема за, за нас, като 11-ти приоритет, който сме поставили, а това е насърчаване развитието на туризма и дунавската култура. Тема für uns ist auch Priorität Nummer 11, das ist die Entwicklung der, des Tourismus und der Kultur. Нашата амбиция е наистина в, да развиеме балканските културни коридори. Unsere Ambitionen sind die Balkan-Kultur-Korridors zu entwickeln. Разбира се, да продължиме велоалеята, която е започва от най-горната част на Дунава, но, за съжаление, в долната част тя не е развита. Die Fahrradstraßen weiter zu bauen, die sind sehr gut entwickelt in den oberen Teil von Donau, aber hier unten nicht so sehr. Изграждане на Видински парк. Auch Видин парк aufzubauen. И наистина съхранение на културно-историческото наследство, което специално в България, в този регион е изключително богато. Und auch aufbewahren der Kulturerbe, die, die ist sehr wichtig und sehr, sehr reich in diesem Region. Тук сме на тази, на тази картина може да видите един
значителен пример, убеждаващ това, на територията на нашата страна има 7 паметника на културата от световно значение под егидата на ЮНЕСКО. Hier können Sie auf dem Bild sehen, in unserem Land gibt es 7 Denkmäler, die von ЮНЕСКО geschützt sind. От тази гледна точка има страхотен потенциал за развитие на туристически атракции, културно-историческия туризъм. Und in diesem Gesichtspunkt es gibt viele Möglichkeiten, den Tourismus zu entwickeln, Attraktionen. И от тази гледна точка тук бих искал да се възползвам от възможността и моето участие тук да се обърна към подкрепата. България ще кандидатства да бъде и координатор на тази приоритетна ос, именно развитие на туризма, на културния туризъм, туристическия потенциал на целия Дунавски регион, тъй като всяка страна членка има възможност в рамките на Дунавската стратегия да бъде координатор на някои от приоритетните области. Това е приоритетната област, която България би желала да координира в рамките на целия регион. Und hier würde ich auch um Unterstützung bitten, weil Bulgarien würde sich gerne als Koordinator von solchen Projekten bewerben. Wie Sie wissen, alle Donauländer haben Koordinationsfunktionen für verschiedene Projekte und das ist unsere Priorität, dass wir für Kultur und Tourismus koordinieren. Ще бъдем благодарни за вашата подкрепа. Мисля, че съвместно можем да развием и тази част на региона. Wir sind sehr dankbar, wenn Sie uns unterstützen. Wir sind sicher, dass wir in dieser Richtung uns sehr gut entwickeln können. И разбира се, не на последно място, с съвместни усилия и сътрудничество между всички страни в региона ще можем наистина да реализираме тази стратегия и всички тези приоритети и проекти, които има всяка една от страните и всички заедно да се обединим в усилията си за тяхното реализиране. Und nicht zuletzt mit der Zusammenarbeit aller Länder auf der Donau können wir uns vereinen und alle diese Prioritäten verwirklichen. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че тази информация е полезна. Имаме много повече от нея, разбира се, на ваше разположение и на сайта на нашето министерство. И винаги сте добре дошли за повече информация и наистина да обсъдим реалните възможности за партньорство между България и австрийския бизнес. Für die Aufmerksamkeit. Hier ist unsere Website und Sie sind immer herzlich willkommen, wenn Sie über bulgarisch-österreichischen Business und Beziehungen reden wollen mit uns. Благодаря ви за вниманието. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit.